Добър вечер! Тази нощ над Северна и Източна България облачността ще се увеличи и утре ще е облачно и мъгливо. Над западните и централните части от Южна България ще е предимно слънчево, в сутрешните часове с намалена видимост. През деня в източната половина от страната ще се появи слаб вятър. Максималните температури ще са от 7 градуса на места в Северна България до 13-15 в югозападните райони. Над планините ще бъде предимно слънчево, ще духа умерен вятър. Максималната температура на височина 2000 метра ще е около 5 градуса. Над по-голямата част от Балканите ще е слънчево, в сутрешните часове в низините с ниска облачност или мъгли. Облачно и с превалявания ще е в крайните западни райони. На Пиренейския полуостров, Британските острови и в Западна Европа ще е облачно и дъждовно. Над Скандинавския полуостров ще има значителна облачност и на места слаби превалявания от дъжд и сняг. На северните райони от Европейска Русия също ще вали сняг. В Украина и централноевропейските страни облачността ще е разкъсана, често значителна, но ще е почти без валежи. У нас през първите дни от следващата седмица ще е по-често облачно и са възможни изолирани слаби валежи. Дневните температури слабо ще се понижат. В средата на седмицата облачността над много райони ще намалява, особено в часовете около и след обяд. По-значителна ще се задържи в Дунавската равнина, най-вече по поречието на Дунав, както и в източните райони. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!